папата, нарушители, доколко и това стана днес с Надежда. Ние ви поверяваме на вашата черна Мадона. Нека тя бди над вас винаги и да помага в дните на вашия живот. Да запеем заедно черна Мадона. Да ви запази още дълго за нашата църква. С любов ви пожелаваме ние, младите на България. Химна, който започва Черна Мадона, е химна, написан и който всички поляци пеят на Честоховската Света Богородица, чудотворната икона, която вчера папата коронаса в храма, катедралния храм на католиците от източен обряд в София. Тази песен, естествено, както Карл Войтила стана папа, е преведена на почти всички езици и в почти всички църкви по света я знаят. Всички католици знаят да я пеят и мнозина от тях са ходили до Честохова. Една от младежките срещи, които папата организира през 90-те години, беше в Честохова. Беше съвсем скоро след 89-та година. И срещата, която беше предвидена за друга държава, се премести в Честохова, защото това беше едно място много достъпно за много хора от източния блок, които едва поемахме си дъх от идващата свобода. За пръв път можахме да излезнем и многобройни също от България отидохме до Честохова, но имаше и много руснаци и много хора от далечна Азия. И много хора и от Америка, и от Латинска Америка, беше нещо изключително и в Честохова, и там също се пееше тази песен, която носи името Черна Мадона. А Черна Мадона идва от изображението на Света Богородица, което датира от ранното средновековие. И тази чудотворна икона, вярват поляците, ги е спасила от нашествията на шведи и най-различни бедствия. И в огромното светилище, което е близо до Краков, има множество патерици, бастуни и хиляди знаци и символи на хора, които са минали оттам и са получили изцеление и са оставили своите недъзи, получили изцеление от Мадоната, наистина. Човек, който да е бил в Честохова или поляк, който като чува думите «Аз искам Черна Мадоно да бъда твое дете», вземи ме Черна Мадоно до своето сърце, да не се вълнува. Свои не учи, а си.
Марна Мадонна, як довже ти вже тим би. Мадонна, твоє ще скрит. Жегнаме вас, алелуя!